До 10 януари е затворена за движение улица Васил Левски в участъка от кръстовището до съда до музикално-драматичния театър Константин Кисимов. Сменя се канализацията, а с полагането на новия колектор целта е решаване на проблемите с наводняването на улицата при проливни обилни дъждове. Заради подмяната на колектора, автобусите от градския транспорт не преминават по улица Васил Левски и не спират на спирките пред община Велико Търново и музикалния драматичен театър Константин Кисимов. За леки автомобили обходният маршрут в посока от Съдебната палата към Стария град е по улиците Бачо Киро, 7 юли и Христо Ботев, а обратно по улиците Христо Ботев, Марно поле, Цар Самуил и Бачо Киро. Районната прокуратура в Велико Търново задържа до 72 часа обвиняем за измама на възрастен мъж и съпругата му с 20 000 лева в град Горна Оряховица. Районната прокуратура ръководи досъдебно производство, образувано на 8 декември 2021 година за престъпление по член 209 от Наказателния кодекс. След извършени процесуално-следствени действия в качеството на обвиняем е привлечен 37-годишен мъж за това, че на 8 декември в Железничарския град в съучастие с неизвестни лица, като съизвършител с цел да набави за себе си имотна облага, възбудил и поддържал заблуждение у 82-годишен мъж и 81-годишната му съпруга, че дъщеря им, живееща в САЩ, е със счупен крак и е необходимо да й бъде заплатена операция. С това им причинил имотна вреда в размер на 20 000 лева. За периода от 2 декември до 15 декември за област Велико Търново е отчетена 14-дневна заболеваемост от 255,97 на 100 000 души население, което продължава да нарежда Велико Търново в червената зона съгласно Националния план за справяне с пандемията от COVID-19. Към 0 часа на 16 декември в област Велико Търново диагностицираните с COVID-19 от началото на пандемията до сега достигнаха 18 771 лица. От тях излекуваните са 16 718 лица, в домашна изолация 613, хоспитализираните 122 и починали 1318 лица. Карантинираните лица към момента в област Велико Търново са 1126. Общия брой на регистрираните договори при изпълнение на оперативните програми в Великотърновска област за периода 2014-2021 година са 1202 на стойност 278 милиона 375 хиляди и 991 лева съобщиха от областния информационен център в Великотърново. Над 753 000 годишни електронни винетки за леки автомобили изтичат в първите два месеца на 2022 година. Шофьорите могат да купят и проверят валидността на електронната винетка на www.bgtoll.bg и мобилното приложение BGTOL. Валидността на електронната винетка може да се провери на интернет страницата от бутона «Проверка на винетка» чрез въвеждане на регистрационния номер на автомобила и държавата, в която е регистриран, всеки може да получи информация за крайния срок на електронната винетка, независимо от къде е купена – от търговски обекти на Агенция Пътна инфраструктура или търговската мрежа на партньорите на АПИ. Собствениците на автомобили, които имат електронни винетки, издадени чрез Агенцията за социално подпомагане, могат да проверят валидността им на сайта на Агенцията на Пътна инфраструктура. Бутонът е с надпис «Проверка на електронна винетка, издадена чрез Агенция за социално подпомагане». Информацията за срока на годишната безплатна винетка се появява след въвеждане на регистрационен номер на автомобила. Годишната винетка струва 97 лева, 3-месечната 54, месечната 30 лева, седмичната 15, а уикенд винетката 10 лева. През 2021 година 74,2% от лицата на възраст между 16 и 74 навършени години в област Велико Търново използват интернет всеки ден или поне веднъж седмично, съобщават от Териториалното статистическо бюро Север, отдел статистически изследвания в Велико Търново. Областта се нарежда на 12-то място по регулярно използване на интернет сред 28-те области в страната, като в сравнение с предходната 2010 година се отбелязва ръст от 19,3 процентни пункта. Почти няма разлика в активността на мъжете и жените в използването на интернет, съответно 73,7 и 74,8% за област Велико Търново.
Намалено ще е работното време на архитектурно-музейния резерват Царевец в последния ден на 2021 година. На 31 декември историческата крепост ще е отворена за посещение от 9 до 13 часа. По традиция Царевец ще приема туристи на 1 януари от 12 часа до 17 часа. В последния ден на тази година и първия ден на 2022 година няма да приемат посетители църквата Свети 40 мъченици, църквата Рождество Христово и Констанца Лиевата къща. А до 20 март 2022 година няма да приемат посетители архитектурно-музейния резерват Трапезица, църквите Свети, Свети Петър и Павел, Свети Димитър, Свети Георги, Шишмановата баня и къщата музей Петко Рачев Славейко във Велико Търново, както и църквите Свети Архангели, Михаил и Гавриил, Свети Георги в Арбанаси, Никополис ад Иструм, мемориалната къща Филип Тотю, европейската... Артисти от Великотърновския театър проведоха две вълнуващи срещи с ученици от основно училище Свети Патриарх Евтимий в Старата столица. Младите попълнения в творческия състав на музикално-драматичния театър Константин Кисимов гостуваха по покана на ученическия съвет и училищния психолог доктор Офелия Иванова. Основна цел на инициативата е учениците да се запознаят с млади вдъхновяващи личности, които да ги мотивират да следват мечтите си. Тази година дядо Коледа ще връчи специални подаръци на децата от община Свищов, които са му написали най-милите писма. Децата, които са разказали най-сърцатите истории и са споделили най-добрите постъпки, най-съкровените чувства, най-мечтаните желания, ще получат от дядо Коледа специален подарък, който добрият старец ще им занесе лично в дома на 25 декември. Велико Търново избира своя спортист на годината. Сред великотърновските журналисти бе разпространена анкетна карта, в която трябваше да бъдат попълнени имената на номинираните в три категории – жени и мъже, юноши и девойки и треньор на годината 2021 година. Номинациите в категория треньор на годината са Йонка Генчева от спортен клуб Петър 64, Велико Търново хандбал, Калояна Крумова, спортен клуб Етърстил, спортна гимнастика, Мирослав Колев, спортен клуб Илия Павлов, борба, Николай Викторов, спортен клуб Етър Виктори 2011, борба и Николай Гимижев, спортен клуб Ивайло 93, лека атлетика. Международната футболна федерация FIFA финансира нов футболен терен за тренировъчна и състезателна дейност, който ще бъде построен западно от стадион Ивайло на мястото на бившата ледена пързалка, съобщават от кметската администрация. Проектът е на община Велико Търново и ще бъде изпълнен от Българския футболен съюз чрез програмата на FIFA. Осигурените средства са в размер на 290 000 долара. Има избран изпълнител след успешно проведени процедури от БФС като възложител. Планирано е изграждането на новия терен да приключи до края на август 2022 година. Игралното поле ще е с размер 100 на 64 метра, естествено тревно покритие, ще бъдат изградени необходимите съоръжения на техническата инфраструктура, дренажна и поливна система, ограда с височина 6 метра и паркоместа. Уважаеми зрители, гост в студиото на телевизия Видеосад е Георги Бъчваров, а поводът е неговото пътуване до Обединените арабски емирства и по-специално до Дубай Експо 2020, което беше отложено поради пандемичните мерки и изобщо пандемията от COVID-19 с цяла една година. Добре дошъл в студиото, радвам се, че приемаш поканата ми, радвам се, че и жив и здрав се завръщаш, буквално преди часове от Обединените арабски емирства. Ще ми се да започнем с въпроса условията в пандемия, пътуванията при условия на пандемия. Какви бяха основните изисквания към пътуващите, които са решили да посетят Обединените арабски емирства и специално Дубай, знаем, дестинация, която е така много популярна и търсена през последните повече от 10 години. Заповядай. Здравей, Миро. Наистина много ми е приятно всеки път, в който съм твой гост. И много резонен въпрос задаваш, предвид това, че туризма е голяма част от индустрията, както и на България, така и на Дубай. COVID наложи много-много рестрикции, промени и несигурност за пътуващите. Аз лично не изпитах проблеми при пътуването, от гледна точка, че за вакцинирани хора режима за преминаване е далеч по-лесен. От една страна, от друга, когато си вакциниран, всъщност не се налага карантина, а самия Дубай разглежда Европа като безопасна зона или поне разглеждаше за периода, в който аз бях там.
В този смисъл не съм срещнал трудности при преминаването. Разбира се, маските са задължителни навсякъде и по време на полета, и в сградите на летища, и на всички публични пространства в Дубай, включително и в цялата територия на световното изложение, макар че голяма част от площата всъщност е на открито, но заради струпването на хора там, това е задължително условие. Както задължително условие е да покажеш ваксина или актуален PCR тест, за да влезеш изобщо на територията на изложението. В изложението, да, или са в Обединените арабски? В територията на изложението също. А полета, преди полет, изисква ли се PCR за вакциниране? Поне в твоя случай. Преди полета, конкретно Дубай, изисква, да, от една страна. Не, PCR за вакциниране не. Само ваксина и попълване на една специална форма, в която описваш къде точно смяташ да отсегнеш, от гледна точка да бъдеш лесно намерен, в случай, че се налага да бъдат карантинирани част от пътници по полет или по друга причина, да. С маски в полета, всичко по летищата. Всичко е направено с цел да бъде напълно безопасно и за пътуващите в самолета, и за преминаващите през летищата. Също пътуваш много, знаеш какви струпвания се случват летищата по време на чек-ин, преди полет и след това. Уредено ли е това сега в условията? Ти не за първи път пътуваш в пандемия. За съжаление, голяма част от този въпрос зависи от съвестта повече на пътуващите. Летищата са създали условията това да се случи, но естествено човешката природа много често води до скупчвания, да, преди струпвания несъзнателно, по-скоро би. Да, по-скоро несъзнателно. Не, че хората искат да се струпват. Добре, преминаваме направо на въпроса: какво те впечатли всъщност? Това ли беше целта на пътуването в Дубай? Експото 2020 на пътуването. И какво те впечатли в това наистина международно изложение с тема икономика, културен туризъм и така нататък, технологии, иновации, доколко така прочетох. Да, това беше наистина целта на пътуването и това не е първото експо, на което отивам, т.е. След Милано преди 5 години, аз знаех какво очаквам да се случи в самия Дубай. Но може би за зрителите ще е много интересно да обясним защо такова събитие като Експото е важно изобщо в глобален смисъл, пък и за нас, като жители на България. На първо място, това е най-големия глобален форум, на който могат да бъдат представени най-големите новости, технологични, в обществено измерение, всяка държава да покаже най-доброто, до което е достигнала текущо. 170 годишна история има, започва в Великобритания, първо като изложение на различните култури. В период може да си представиш тогава, когато да пътуваш, изобщо не е било лесно и това да срещнеш различни култури е било невъзможно или веднъж живота за много голяма част от жителите на Лондон. След това традицията продължава и за тези 170 години всъщност експота да се превръщат наистина в най-важната трибуна световна и мога само да ти изброя няколко много важни неща, които в годините са показани на експота. За вас като телевизия, например, е интересно. На експото в Нью-Йорк за първи път е показан телевизионен сигнал, който минава през ефирно излъчване. За първи път там като технология. 2005 в Айчи, Япония, пък за първи път е показано HD телевизия, да, и предаване. Експотът са мястото, на което Йохан Щраус изсвирва публично този красив валс на Тихия син Дунав и цялата публика до толкова се влюбва, че и до ден днешен, над век по-късно, това е една от най-любимите звучи, класически, да, мелодии за цял свят. Експотата са причината в Париж да бъде построена Айфеловата кула. Тя става символ и разпознаваема част от силуета на Париж. Разпознаваема част от силуета на Брюксел става Атомиума, който пък е символа на Експото 50-та година там. И свързано с нашата българска традиция, фейлетона, пътеписа до Чикаго и назад на Алеко Константинов, всъщност разказва как българската делегация отива да види световното изложение в Чикаго. Чикаго. Да. В този смисъл става ясно, че експотата са една така важна традиция, трибуна, която всеки път показва наистина гръмки новости. Какво теб те впечатли? Много е трудно да ти кажа много, нещо, защото над стотици държави, мисля. Това беше най-голямото експо до сега изобщо, 192 участващи държави. Всъщност заради COVID самото експо беше отложено с една година, макар че името му се запазва Дубай 2020,
То беше отложено заради цялата несигурност. Могат ли делегациите да пътуват, цялото оборудване за щандовете, може ли безопасно да бъде транспортирано до Дубай, павилионите да бъдат сглобени. Затова организаторите предпочетоха да играят несигурно и да си дадат една година отсрочка, за да се предположи, че кризата с COVID е овладяна. Така, да. 192 павилиона, от които е, може би важно да кажем, част от тях са построени буквално по архитектурни проекти, дизайн на самите държави, а има и по-скромни павилиони, които са типови като да, архитектура. Които са познаваме като павилиони, да, за изложение. Да, като отделни сгради, огромна площ, наистина, една седмица там не ми стигна изобщо дори да обходя това пространство. Аз, когато ходих, го строяха още, но всъщност много бързо го построиха. 2018-та започна да, строежа. Построиха за година и половина това нещо завърши този мащабен проект. Включително отклонение от метролинията построиха, за да се случи това експо, хотелски комплекси, огромни паркинги, всичката инфраструктура, която е нужна, за да посрещне. До тази дата 6 милиона и 600 хиляди посетители е имало то за 3 месеца. При цялата глобална несигурност предвид COVID. Беше открито на 1 октомври и ще бъде налично до 31 март. Какви са твоите впечатления? От кой павилион така ти се изненада или пък наистина си струва хората, които са предвидели в почивката си или в екскурзията си до Дубай да посетят и да видят, да разгледат наистина, да бъдат и те впечатлени от някакви технологии, възможности, които предоставят? Наистина всяка държава е намерила начина да представи себе си по най-брилянтния начин. Аз бих откорил не един, няколко павилиона, наистина много за трудно бих казал кой е най. Но много любопитни, много интересни павилионите, да речем, на Кралство Нидерландия. Те са направили една така биосистема, наречена биотоп, всъщност един конус, който като специална технология извлича влагата, водата от сухия пустинен въздух. Тази влага завърта вътре в себе си, благодарение на микроорганизмите, успява да създаде среда, в която растенията израснат и всъщност системата е самодостатъчна, за да изхрани тези растения. Всъщност той е построен малко преди откриването на експото и до деня на откриване той беше напълно цъфтящ, не е, но една зелена пищна градина. Точно по тази технология. По тази технология насред пустинята, просто от влагата във въздуха. Да. Много любопитно. Наистина, точно до него павилиона Сингапур също залагаше на много зеленина насред пустинята. Много интересен павилион представи Германия, наречен Кампус Германия. Те залагат много на идеята за университетско градче, което в Германия би било в равнина. Те всъщност го бяха построили като кула от отделни зали една върху друга, представяйки всички новости, до които те са стигнали, включително говорят за устойчиво развитие на градовете, опазване на околната среда, защита на биологични видове, все важни теми. Може би е добре да отворим скоба, че глобалната тема на експото беше така по-широка, не толкова специфична. Свързване на съзнанията, на умовете, за да създадем общо бъдеще. Беше темата. Нещо като метавселената на Марк Зукърбърг. И изобщо имаше ли виртуална реалност, роботика? Наистина много от павилионите залагаха на такива иновации, които само презентации по най-гръмкия възможен начин, включително и с холограми, включително и с 3D мапинги, включително и с виртуална реалност чрез очила или с добавена реалност, която можеш да видиш през екрана на телефона си. В много от павилионите показваха космически технологии, включително за мен беше впечатляващо да видя луноход, производство на украински компании, също марсоходи, луноходи, създадени в Ангола, сателитните технологии на Нигерия, която се оказва една от суперсилите в космоса, поне за африканския континент. Се оказва. Също това е нещо изненадващо за нас, но всъщност е нещо, по което тези нации са работили десетилетия, за да постигнат като резултат и го показват по време на експото. Да. Щатите пък бяха поставили до павилиона си оригиналната съвсем истинска совалка SpaceX. Ей, то наистина голяма работа, така да го кажем по-български. А българския павилион успя ли да посетиш? Да, със сигурност беше спирка в моето пътуване.
Ние залагаме повече на културното си наследство. Да, копия, може би това вече е широко известен факт, но копия на Панагюрското и части от Варненското златно съкровище са показани в нашия павилион. И във времето, в което аз бях там, фулклорен състав имаше изпълнение с гайда и тамбура. И с тамбура. Казва 6 милиона, до сега има статистика, над 6 милиона са посетили. Вчера, пресъобщение излезе от медийния център на Експото, 6 милиона 600 хиляди. Ти докато беше там, имаше ли наистина интерес такъв огромен, хора, посетители? Време беше и как пълен, в тази пандемия все пак някакви зелени коридори? Или... Не, зелени коридори точно? Не, но всеки от павилионите беше намерил начин за да направи еднопосочно движение. Влизаш през един ход, излизаш през друг. И това с особена сила важи за големи павилиони. Само за сравнение, павилиона на Марокко беше 7-етажна сграда, в която ти влизаш и минаваш през поредица от зали, а най-дълги опашки имаше пред павилиона на Индия, маркирани с означения колко време остава докато влезеш. Последните хора, когато аз минах оттам, последните посетители щяха да чакат 3 часа преди да стигнат до входа на павилиона. Но същото важеше и за павилионите на Япония, на Штатите. Работят в Обединените арабски емирства. Напълно възможно, да. Напълно възможно да посетят. Да. А има ли от България хора, които, поне хората, с които си летял, които специално за Експото отиват? Аз не съм срещал такива. Не, или повечето отиват мисля, на почивката. Мисля, че темата с Експото повече не е толкова популярна в България. Не е популярна, ама аз исках точно пък нея да представим, защото ми се струва, че... Аз също смятам, че е важно, защото наистина това е глобалната трибуна, на която нациите могат да премелят сили в интелектуален, технологичен план. Там също присъстват и международни организации, като ООН, като Арабската лига, Африканския съюз и всъщност това е място, освен като атракцион, в който всяка нация представя себе си за туристите и за посетителите, това е място, на което се сключват бизнес сделки, случва се търсене и намиране на финансиране за големи инфраструктурни проекти. Аз мисля, че и бизнес световен. Включително и търговски, чисто търговски сделки и най-големите павилиони имаха отделна част с VIP достъп за бизнесмени, които просто да направят своите сделки в комфортна, тиха и спокойна среда. Включително, да речем, в павилиона на Индия, те имаха 2 етажа, които буквално бяха изложени единствено само на индустриални производства техни. Най-вече плотове, но всевъзможни неща, да, които те буквално договарят на място. Да, и предлагат на световната мрежа да минат, се да. В един от дните, в които аз бях там, се случи така нареченото събитие, национален ден на Нигерия. На другия ден пресцентър излезе с информация, че 1 милиард долара инвестиции са договорени като сделки само в този ден. Браво. На следващия ден пък френският президент Емануел Макрон беше на официална визита в Експото. Той се срещна с организаторите. По същото време, когато и ти беше. И аз, да, но пътищата не са се пресичали. Но също са договаряли сделки, свързани с... Да, Франция и други държави. Да. Добре, колко време ти отне така? Колко павилиона успя? Всичките ли успя да посетиш? Не. Защото все пак за, не знам, ден, но седмица и нещо. 7 дена прекарах там. Може би около 120 павилиона 120 успях да обходя. Наистина не е възможно. Ти имаш богат поглед, все пак 120 е голям процент от така е, да, изложението. Добре, какво други впечатления имаш от... Интересно е да се каже, че там присъстват в Експото и държави, които за нас може би звучат екзотично, а дори може би част не от нас не могат да си представят къде се намират, като Палау, като Свазиленд, като Папуа Нова Гвинея, Вануато, Сейн Нокс. Да, последните две ги съм ги чувал. Но също те са намерили начин да покажат традициите си или актуалните неща, които предлагат. Част от тях залагат на туризъм, на бреговата си ивица, екзотични плажове или пък по-специфични производства, земеделски. Но всеки от тях търсеше начин да представи себе си в най-добра светлина. Да. Тоест няма малък, голям. Всеки има всеки според право силите и според силите, според да силите участва си и да се презентира. И дори нещо простичко, като личната харизма, чаровността на хората, които те посрещат в самия павилион, също е ключово за добро представяне на
съответната държава. Дори къде най-добре те посрещнаха? Да има скром... В Черна гора, изключително любезно и щедро посрещнах. В Молдова екипа беше много всеотдаен. И то не просто към мен, а към всеки влизаш. Към всеки, да, имам предвид към има всеки. Предвид, това е една доста натоварена опашка от хора, които се извървяват всеки ден. Интересно, какъв голям интерес. Това е много днес важно да се отбележи. Към това. Какво друго ти направи впечатление в емирството? Дубай успя ли друго или основно? Нямах време за друго. Целта беше Експо експото. И то е толкова огромно, че отне цялото време. Тоест не си разгледал малко от небостъргачите, вкусната храна, плажове и така нататък. Нямах време Дубай, за плажове, макар че температурата беше идеална за плаж в този момент. Но още нещо интересно, още с излизането от метрото, самото влизане в Експото минава през централния площад, в който е Ауасъл купол. Да. Казват най-големия свободно стоящ купол в света в момента, който те използват и за прожекция. Те правят 3D мапинг от вътрешната страна. А те отвътре снимат по стената. Той наистина е огромен и всяка нощ след залез, след 6, те завъртат няколко шоута, презентации на всевъзможни теми. Казваш, има специално метростанция до Експо. Създадат специално линия, посетил Дубай, може да линия, спокойно уредели транспорта. Да. Още повече те, все пак, Експото спира в края на март до година, но след това тази територия, плана на инвеститорите е да я превърнат в жилищен комплекс. Включително да изградят две болници вътре, огромно количество жилищни сгради, да преформатират част от павилионите в научни центрове за развойна дейност или за занимания с деца, конкретно им е задача, търговски центрове и т.н. Т.е. тази територия там, тя ще продължи да живее. Да, т.е. ще остане да се използва и за напред. Коя е следващата ти дестинация? Има ли вече закупен билет или? Не, закупени билети няма предвид глобалната несигурност с новия вариант на коронавирус и затрудненото пътуване, но до година съвпадат две големи арт събития в Европа. Венецианското биенале, което също заради COVID беше отложено с една година, и документа в Казел, Германия. Двете са супер важни за целия свят на изкуството. Би искал да ги пустиш, т.е. са готвиш да ги пустиш. В календара. Добре, успех и успешна нова година. Хубави празници желая и все така наистина да си ден и наистина успяващ. Благодаря за този разговор. Изпращаме още една пандемична година, 2021 година. Моля ви да споделите за нашите зрители, засилва ли се психологическия натиск към обществото, променят ли се емоциите на хората и какво смятате вие като цяло за още една година в това напрежение, неясноти и всичко, което ни се случи през последните месеци. Добър ден на вас, на вашите зрители. Може би имате предвид тая пандемична обстановка. Смело мога да заявя, дори до вечера последния ми случай е домашно посещение, предизвикано от тези ковиди и тая след ковидна обстановка и неяснота. Много депресии се увеличиха напоследък. Ето, както споменах, до вечера последния ми случай ще ходя на домашно посещение, тъй като пациента отказва да излиза. Така е от 3 месеца, доколкото е избран от съпругата му. Видимо така в теглото е отслабнал и така губи духом и емоционално е паднал и се е залежал, както се казва. Друго, което мога да кажа, тая пандемична ситуация, обстановка, може би ни сме говорили с вас, но зачастиха още повече случаите на домашно насилие и на наркозависими тинейджери. Както сме говорили с вас в тая обстановка, когато бяхме затворени, се оказа, че повечето семейства не функционират и не се познават. И оттам тая ескалация на напрежение на стрес те е трансформирала в насилие, за съжаление обаче към дете или към деца. Не толкова между партньорите насилие, И към партньорите също има насилие, но тревожно в случай, че зачастяват случаите на насилие от единия партньор към детето. Предвид това, че не могат да приемат различията помежду си като партньори или разделянето на двойката като цяло. И по този начин детето е като буфер и се го използва като инструмент.
ужасно. Изключително травмиращо е за децата. Може ли да го отдадем на пандемичната обстановка, на това затваряне, локдауни, на напрежение по медии, ако щете? Мисля, че да. Отделно това е масовата психоза, медийната. Отделно това затваряне, както казах, се оказа, че голяма част от семейството не се познават двойките и това нещо доведе до тази ескалация на насилие. И за съжаление и физическо насилие. Не само така невербално или вербално, а емоционално, психически натиск. Ако позволите да ви върна на тази тенденция за тревожността, смятате ли наистина, че от тази медийна психоза, от всичко това, което ни се случи през последните месеци и години, отключи такива състояния у хората? Страх, тревожност, депресивни състояния, липса на социални контакти и така нататък. Със сигурност смело мога да заявя, че просто това спомогна за отключване на тая тревожност и депресивно състояние и, както казах в момента, и опита ми, и отличния ми опит с пациенти в кабинета и с колегите, както обсъждам, при тях също зачистили тези случаи на тревожно-депресивни състояния. Това е всичко е продиктовано като цяло от тази ситуация с коронавирус и отделно тази масовата медийната психоза. Нали, спомняме всички с тези щабове, всеки дня на ежедневно, дори сега пак го има това, но като че ли е една идея малко по-така капсулирано и не е толкова нали, натрапчиво, защото представете си, да кажем, човек, който живее в малко населено място, предвид това, че дори ако е сам или няма много социални контакти, си представете в тази ситуация, както всички бяхме, какво преживява на емоционално-психическо ниво. Това нещо направо го сковава, както се казва, и той не смее да излезе навън, защото нали, така беше представено през медиите, едва ли не. Че като нещо много страшно. Като филма ужас, да, което не е за подценяване, но според мен малко това се преекспонира в медиите и това тези последици най-вероятно ще бъдат трайни и няма да бъдат така преработени тази година или другата. Не мога да се ангажирам със срок, но най-вероятно ще има трайни последици. Трайни последици. А смятате ли, че хората започват и да стават малко по-агресивни към самото поведение на властимащи, на и състоянието, в което се намираме, отказват да се вакцинират, отказват да използват маски, сертификати и така нататък. Дали има едно такова противопоставяне? Какво смятате? Чисто пак в психологичен план и от ваша гледна точка. Със сигурност има едно такова противопоставяне, както казахте вие. На българ има е това свойство, когато така му се наложат правила, той не е свикнал много по правилата така да се движи. И така един вид, някакъв вид протест, да забелязвам аз и около мен, но всъщност този протест не знам до какви последици би довел. Не съм аз човек, който се ангажира нали, с опасността от новите вълни на този вирус, но това, което наблюдавам като цяло е, че не се спазват мерки. Може би самата вакцинационна кампания не протече по адекватен начин, и оттам нали, хората сега се разделиха на ваксари, антиваксари и така нататък. Гледаме в социалните мрежи как са разделени и там спорят, дори стигат така до агресивни проявления през тези социални мрежи, което е изключително плашещо и не за подценяване. Нали, доста случаи по медиите излязоха, когато примерно млада жена в хипермаркет, там се сбила с охрана, направена забележка от тяхна страна за маска. Тези случаи ще зачастят, нали, не искам да плаша вашите зрители, но както домашното насилие бяхме предвидили с вас преди началото на пандемията, така мисля, че тези случаи също ще ескалират и тези последици също са трайни с тази агресивна проява. Това е начин на протест и бунт срещу системата, но това не е адекватно, тъй като то не е само национално ниво, то е нали, световно ниво. Нали, не са причините само в България. Нали, друг е начин, че по този начин в България може би са малко изкривени нещата. И това всичко идва от тази политическа нагласа към нашите управляващи, защото нали, виждате какво се изнася по медиите, какво се случва. Има несигурност в тази държава. Да. И оттам може би настроението така на народа, че все нещо някой го лъжи, иска нещо да му вземе, да му отнеме, което най-вероятно не отговаря на истината, но те първо предстои да се разбере. Тоест, ние ще ставаме може би все по-разделени и по-отчаяни. Така ли е тенденцията в края на тази година? Това ли показват вашите срещи с хората? Да, и от професионален опит, и от личен опит, за съжаление, ние ще излезем тази година, която предстои да, нали, да посрещнем новата година след няколко дни.
ще излезем по-различна оценка. Нали? Ако така замислим с вас, не знам кое би ни обединило. Аз, например, ви така... Оказа се политиката, не е... И в политиката, не е в ваксините, не е в идеалите, не е. Нали? Като цяло се гледа българин така през тези фейсбук патриотични излияния, да е все наобратно, както се казва. И ако забележите, тези профили са все така и не анонимни. За съжаление, това няма как да се прекъсне. Но има хора, които вярват на тези тролови, както се ги наричат, и се така има също при тях нагласи и много трайни психологични промени. Аз имам тинейджери, които вследствие на такава атака през тези такива троловски профили го преживяват много трудно и започват да отключват така хранителни разстройства, паника, так и зависимост, нали, каква е подигравката. Не, не, още, да, абсолютно, да, говорим 13 плюс, да, на тинейджерска възраст. Може би там също контрола трябва да затегне в киберпространството, но това трябва да се вземат, нали, нужните органи, да е по-голям контрол. Необходими мерки, по-голям контрол и така нататък. Искам нещо друго да попитам. То малко, не знам дали е по темата, но все пак, преди пандемията хората бяха свикнали, особено европейците, живеехме в едно консуматорско общество, с много пътувания, с много шопинг, срещи, контакти, забавления, особено тук на Балканите, безразборни харчове, да, особено по празници, по новогодишни, коледни, демонстративно, да. Сега, при това така леко стагниране и затваряне, чисто на психологически момент, може ли да се отрази на хора, които са свикнали на такъв разгулен начин живот, с пътувания, с шопинг, с... Интересно ми е вашето мнение по този въпрос. Може би това е едно от малките позитиви от цялата ситуация, тъй като тези хора, които дават за пример, станаха малко по-структурирани и примерени в тези харчове. Ами поне това, което виждам. Сега, който така е свикнал да разполага със средства и да ги безразборно да ги пиле, най-вероятно няма какво да го спре. Но като цяло ме прави впечатление, че хората така, нали, и в фитнес залата, когато ходят тренираме и около мен, и в кабинета, така се лишават от неща, които преди това не са имали смисъл от тя да я купят и са станали по-рационални в харчовете. Това е моето наблюдение. Нали, в негативната част ние обсъдихме от тая пандемия, но има и позитивна. Ето тая е една позитивна част. Ставаме по-премерени, по-смирени като цяло. И ми се струва, и също, страха също повлиява, но може би само нали, тая неяснота от утрешния ден, до кога ще положи това, дали ще свърши. Хората станаха малко по-смирени и забелязвам също, че заведенията като цяло не са толкова препълнени. Нали, с изключение на празнични дни, не знам как е, но ми направи впечатление, че хората така се лишават от тези излишни удоволствия, така да ги наречем. Защото те са били безразборни преди тази пандемия, нали? Ние сме в град, който едни и същи хора, извинявам се, едни и същи хора са по заведенията постоянно, а сега тези хора малко ги няма. Най-вероятно, да. Цяло пандемията отговори на този... Еми това за мен е една от позитивните страни. Може би ще има и няколко и други страни, но сега в момента не се сещам като цяло. Може би станаха и по-отговорни хората. Дали по-здравословно ще живеем, не се знае. С повече спорт, с повече... Сигурност няма да водим този адекватен начин към нормалността, който сме водили пред това. Ще има трайни последици някъде, но да се надявам, че са по-безболезни в психически план. Особено за лица и за тинейджери. Те са по-податливи и по-така неукрепнали все още. Добре, да пожелайте нещо на нашите зрители за новата 2022 година. Да бъдат устойчиви, преди всичко здрави, нали, колкото и клишено звучи, това е най-важно, и да обръщат повече внимание на техните близки. Дали пандемия, дали вируси, един ден нашите близки няма са до нас и тогава ще съжаляват, че са пропуснали мигови с тях. Нали, да, може би тази коледа година да се останат в къщи и да отпразнуват в семейна среда. Нали, никой не ги принуждава, надявам се, че няма да има затваряни, но нека да видят какво е безпринудително затваряне в къщи, да видят какво е семейната обстановка, да опознаят близките си.
Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад самият дядо Коледа или Георги Симеонов, който за пореден път организира своя благотворителна акция, благотворителна кампания, с която ще зарадва десетки деца от региона с подаръци и с благотворителна цел. Добре дошъл, радвам се, че приемаш отново поканата ми и сега ще поговорим каква ще бъде кампанията тази година, първо в условията на пандемия и за кого ще събираш пари. Но първо, добре дошъл. Здравейте и на вас. Благодаря ви за поканата. За мен е огромна чест и удоволствие да гостувам в това студио. За мен също е огромна чест. Кажи ни, моля те, за кого този път събираш средства? Кого ще зарадваш по Коледа с парите събрани от посещенията в различни институции, при различни деца и така нататък. Заповядай. Ами тази година, знаеш, както и ти и вашите зрители, COVID година отново, и реших да зарадвам един дом, който извършва услугите си по домовете. Казва се Каритас град Пловдив. Защото точно тази лекарка, която преглежда тези хора, всеки ден ми се обаждаше на мен. Аз изкарах COVID-19 и заради това реших тая година всички събрани средства от благотворителната кампания да ги дам, да ги връча. Да. Да отидат за тази лекарка или за целия център, който за работи? Целия център. Тоест, да. 30 човека. За 30 човека. Да. С тези пари ще бъдат закупени лекарства и храна. Тоест, това е медицински център, който се грижи за COVID болни, така ли? Да разбирам. Не. Това е просто като дом. Но, ага, дом. Но те извършват услугата в домашни посещения. Домашни посещения. Да, да. И има възрастни хора. Добре, как така се наемаш в условията на пандемия? Има ли страх малко от теб при тези всички срещи, влизане в домовете на хората? Има ли някаква дистанция или някакви мерки, които ще спазваш? И как ще се осъществява кампанията? Ами, първо, да, страх ме е. Изключително много ме е страх и след това ще имам мерки, да. Т.е. дезинфекция, ага. Нали, на ръце. Маска, може би, да. Където в семействата има повече хора, маски ще имат те самите, така, не, може би, или не? Не, те изречно съм ги предупредил, долу маските, да. Сега да не се... Ти си изкарал, имаш сертификат, нали? Да, имам сертификат. Добре. И да се чувстват свободно. Да се чувстват спокойни, че няма да внесеш зараза, тъй като, да, имаш сертификат зелен, който за преболедуване. Добре, това е ясно. Колко вече има посещения? Пред нас са страхотни, направо показвам, страхотни картини, измайсторени от дечица. Тук от Велико Търново, от региона, направо показвам. Разкажи ни, моля те, какви са тези страхотни рисунки и арт модели тук, които виждаме пред нас. Ами, първо искам страшно много да благодаря за тези подаръци, които получих днес, преди да дойда и при вас. Да. Тези деца, които ми дадоха тези подаръци, страшно много ме зарадваха и аз никога няма да се откажа да го правя това. От къде са децата? От Горна Оряховица, детска градина. А в детска градина, да, са направили специално за теб? Да, цялата групичка ми ги подари, за което аз лично им благодаря от сърце. А ти ги зарадва с посещението, като, да, дядо Коледа? Да, аз ги зарадвах. Какво ти казват децата, като те видят? Искат ли да те пипнат, да поговорят с теб, да нещо, да, по-специално какво? Да, искаха страшно много да говорят с мене. Даже ми казаха какво са купили. Браво.
Жоре, склонен ли е наистина българина? Продължава ли да е склонен на благотворителност? Така ще задам този въпрос. И друг път съм те питал. Освен, че в тефтера ти има вече записани поръчки и посещения, които ще осъществиш до Коледа и до Нова година, какво ти е впечатлението през тези всичките години? Коя поред тая кампания е? Честно да ти кажа... Вече не помниш. Не, поредната кампания е 8-ма. Поредна година. Аз, между другото, никъде не бях пускал като реклама, нали, в социалните мрежи. Да, миналата година, например. Да, но хората сами се активираха, почнаха да споделят, за което страшно много съм им благодарен. Да. Благодарен съм и на вас, медиите, на всички журналисти, вестници, които отразихте това начало на тази... На кампания старта, да. Да. Променят ли се хората по-така склонни ли са на благотворителност тази година след тези две тежки пандемични години? Какво ти е впечатлението? Отворени ли са да даряват? Ами, честно да ти кажа... Как го виждаш ти, да? Да, хората са отворени. Mm-hmm. Да даряват, искат и забавлението. Да. Като тази година специално искам да благодаря от сърце на диджей Стенлес Савов, който ще забавлява големите хора, по-големият. Когато отидеш на парти и на банкет. Да, така, както миналата година. Да. Добре. Искам... Друг човек, кой е в екипа ти, още ти помага за тази кампания? Те страшно много хора ми помагат. Казвай ги. Венелин. Добре, няма проблеми. Един страх, най-добрият фотограф в Горна Оряховица, който за втора поредна година се съгласи да направи специална безплатна фотосесия, mm-hmm, с цел да се съберат, да, пари, която ще бъде в Горна Оряховица, като всички желаещи могат да ми се обадят на мен. С дечица, край елхата, край окрасата, да, така ли ще бъде? Това е темата. Да. Добре. Кога, да, ще я направите? Кога ще когато има желаещи. Да. Друг човек... На открито ще бъде. Да, на открито. Да. Без пак маски. Да, разбирам. Също искам да благодаря от сърце и на Дочо Рашков, който за предна година осигурява колата, аз да се чувствам в отлична форма, не да се притеснявам. Да имаш транспорт. Да. И така нататък, защото знаем, ако те върна назад в един момент, как се загуби личната карта, помниш в автобус, да, и какво, и се забави с 2-3 дни кампанията. А сега, да, вече това си го преодолял, имаш за теб хора, които и помагат, даже, да, и така, нали? Даже още по-пресен случай, когато ме набиха за 15 стотинки, да. Помним. Да. Точно заради такива хора продължава да ме е страх. И заради това понякога се забавям 2 часа, 3, докато се преоблека като мене си, но вече всичко е наред и... Вече е по-спокойно, да, по-сигурен си, да. Добре, до кога точно ще продължи кампанията? Точно до връх Нова година или до Коледа? Как го виждаш? До къде са ти? До къде е възможността да извършваш посещения така и да зарадваш хората с присъствието си? Преди да дойда в твоето студио, да, аз изключително много бях зарадван от една жена, която е от Велико Търново, която каза: искаме те, дядо Коледа, след Нова година. Да. Така че аз... Ще продължиш след Нова година? Да. Браво. Също ми се обадиха хора преди половин-един час от град Пловдив. Да. Там, за съжаление, аз няма да мога да отида като дядо Коледа, но им обещах, че на 6 януари, когато занеса събраната сума от, нали, от градовете, ще имат възможност да се докоснат и да се снимат с дядо Коледа. Да, с теб и с, да, дядо Коледа. Искам сега за нашите зрители да отправиш едно пожелание, твое лично, за коледните празници,
за новата 2022 година или пък какво искаш на теб да случи, какво да пожелаеш на хората? Заповядай така, да ги зарадваме в тази наистина тежка обстановка, в която живеем. Ами, първо искам страшно много да им благодаря за милите думи, подкрепа. Да. Защото те не са само тези хора, които изброих. Това, на всички хора ти благодариш за срещаната подкрепа, да, и отзивчивост. Да, както... Добре, поименно мога да ги... Не, искам да кажа, че това е благодарност. Едното ти пожелание е благодарност. Да, то се знае кой ме създаде точно през тези години. Така е, да. А лично за себе си какво си пожелаваш? Ами, да съм жив и здрав дълги години. Дай Боже. И да помагам още повече. И да даряваш само усмивки на децата и на всички около теб. Да. Добре. Пожелавам ти и аз светли християнски празници на теб, твоето семейство, твоя брат, сестра, които също ти помагат, твоята прекрасна майка и наистина едни смутени празници и колкото се може повече хора да зарадваш в техните домове, да стоплеш техните домове. Да, много ти благодаря. Благодаря и аз.